здрасти, брат! А, а, работим или бачкаме? Как да, се казва? Абсолютно винаги бачкаме, всъщност. В това студио се бачка. Много ви благодаря, първо, че пуснахте този клип. Първи гост в моята нова порейца. Очевидно е... Очевидно е този господин до мен. Боро, ти гледаш ли ми на Лея Кълбе едно онлайн предаване? А, да, между другото, абсолютно всички. всички епизоди съм гледал, да. Абсолютно всички? -ху -ху. Що лъжеш така? Любимия ми е с Чиф Попов, много добър Ле -ле, се да, не, не, той не е пуснал един. Бъл. Anyway, много си обърках алгоритъма в канала, братле. <сък> Понеже това бяха лайфове, YouTube не понася лайфове, просто <сък> мрази ги. И целият ми, ще го обясня простичко, като за... Не, <сък> да, като за рапът, Не ютубър. Да. <сък> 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 да, целият ми рейтинг на канала тръгна брутално надолу, човек. Усетих <сък> да. се, спряги, ги, но желанието ми да се срещам с някакви хора, да си говорим някакви приказки, мъдри при това, евентуално, <сък> <сък> си остана. Да, значи няма да е днескашния епизод с мъдрите хора, но все а, пак. Ти си за загрявка, да. да Хората да, да се отвратят да те от цялата камерата, ми идея. Е, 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 да. Точно така. Добре, да. Те здраве. Но трябва да кажем, между другото, че първо съм изключително благодарен на първия ми гост, имайки пред, че той ме приоти. Аз нямам възможност така за някакви студия, за една кратка поредица. Да, и ние реално тук с господин е този Роска, правим тук магията с човека. Но бих искал първо да те върна след благодарностите много назад във времето към едно твое интервю през 2015 година. Сега ще, ще изтупам от нафтали на някакви неща, да си казал. Ама не са Боже. жълти. Не, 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 спокойно, всичко е наред. Казахме ли, че това е изключително подходящо място за Микси Мастър? Да, между другото сме в Супер Студио София. А, записи и обработка няма какво да стане. А, и аз да си допълня, пък както няма какво да стане с Микс Мастъра в студиото на Боро, така би било желателно да цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, ако искате така да подкрепите моя колеблив прогрес. Боро, отвори си вайбър, приятелю. Веднага. Пращам ти една фраза, която си казал. Направо си си я прочети ти. Добре. Аз да само, че... До къде можеш да стигнеш? Има ли някаква конкретна цел? Нямам представа какво съм отговорил на това. Айде, две точки. Изобщо нямам амбиции професионално да се занимавам с музика. Точка. Докъвен не съм... Точка. Това е. Да. Това е. Да. И какво стана, бе, момче? Ами, то не пита. То просто 6 години по-късно, да, ти си да, като да. политик, ве. да. Ти си тотален демагог, бе, момче. Ужасно, <laughs> ужасно. Ужас, а, няма, няма да се занимава. Да, 6 години по-късно, хитачки, ами, публики, да, гърмежи. Да, да, Еми, така, така се случва, така се завъртя живота. То това му е якото на живота, по принцип, че не знаеш какво ще стане. Прав си, да. Аз не го очаквах. Буквално бях направил... На това интервю, когато съм го давал, съм бил вече Трео Бума примерно, напред в нещата и все пак го усещах като просто нещо, което много ми харесва да правя, но не като нещо, което е възможно изобщо да... Да капитализираш и така и... Да се прехранваш. Да, точно, точно. Тоест да. не си гледал на себе си като някакъв продукт в никакъв случай. Ти си го правил по-скоро с сърцето си, не с мозъка си. А, ами да, но тайно винаги съм се надявал нали, да стигна до възможно най-много хора това, което правя. Нали, не аз, аз за това винаги съм с шапката, с това нали, никога не съм искал да пласирам моята личност в лицето на всички, но просто знаех, това, че... Това, за което пееш. Да, да, че, че тая музика може да, да влезе в животите на много хора, защото аз буквално отразявам каквото ми се случва на мен и около мен и така. Кой беше повратният момент? Момента, в който си каза, ето, аз сега ще се занимавам професионално. А, ами като почнаха участията и а, буквално се платих а, единия семестър а, в университета с... Пари, които са изкарани от музика и бях такъв. Ай, университет е чущ. Не, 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 а, това вече. Е токова а, тук вече в България. Да. А, а ти си учил и в България? Ами да, да, аз обичам да уча. Не мога да повярвам. Ти обичаш ли да бачкаш. Да, да. А ще учиш ми, ли или ще, ще Бачкам ли? да, до, до ден днешен имам такива разговор с баща ми. Ама... Но... Ще учиш ли, ще бачкаш ли? Ей, не се ти как се бачка. Ще видим какво ще. Е. <laughs> Я моля те, ти реално погледнато какво си бачкал. Дай да, да почнем от там. През какви моменти си минал? Ами, бачкал съм основно някакви такива, как да кажа, сезонни, такива непостоянни неща, а, защото аз буквално университета и участията нали ти казвам, ми се застъпаха да. и не съм имал възможност такова да опитам от истинския 9 до 5 а, корпоративен живот, в който а, ходиш а, на работа с а, куфърчето и и смразиш живота и чакаш петък. Малко клише ми нарисува, не винаги е така. Да, разбира се, разбира се. Аз съм доказателство в момента, че работя на нещо, което няма нищо общо с това. Затова ти пише на тенската No Days Off. Ние нямаме работен ден. Да, буквално. Фрилансерите. Даже обикновено, когато хората се почуват, ние бачкаме, защото това така е работата. Добре, и през какво си минал? Какви неща си правил? Аби, аз кога ти изредя, ти ли но... нали, какво съм правил да, аз? Да, какво, да. Yeah. Аз съм работил в хлебозавод, там ми е първата работа в живота. Смятате. А, а, нямах 18, нали двамата сме от Варна, да. ходихме в, а, там да, по златните, по някакви барчета с баща ми, не ме вземат пък да. и да направят компромис за 17 годишна напращяла девойка ще направят, ма М -м -м -м. аз някакъв пубер. Аз точно едната ми на златни пясъци. Ама имал да ли си така? нещо напращалче? Ами, не, зели... не, не бих казал, просто <рък> знаех Френския долу-горе, а пък е много, това, това беше нали, вратичка, но там нещата продължиха много кратко, защото... Нещо не се разбрах. <сък> <сък> ами, <сък> са 17 годишни, така си. Ами, да, от... да, бях точно на 17. Между така, хлебозавод, сервитьор съм бил, барман съм бил. Това са всичките да. тези стъпала, на, на, на които съм бачкал, за да М -м. мога вече си бачкам за себе си. Ами, да, да. Така да се каже. Също аз също съм раздавал такива флайри по почтите. Още бях в Надаскало. Uh, и бях точно от тия спамове, дето аз много ги мразя. Ало, дето ти да, много Да, обаче в последствие работих това. Ти не заслужаваш да. щастие, момче. Това е. Век, аз, <laughs> благодарение на тази работа, аз буквално научих а, всички блокове, всички квартали във Варна, защото ти трябва и да после ги обикаляш. Ги възпя. да, има, е, ти трябва да обикаляш наистина от блок на блок и във да. Владиславово. съм раздавал такива флайерчета в а, блокове, в които няма прозорци примерно смисъл много гето, схема цял, коне, много работи, да, да. Много фу. Тоест без почтенски кутии. А ходил ли си да ходиш? Ходил ли си да ходиш, да. По <къкъм> къщите да им чукаш, примерно, над истинското гето и да им даваш флаерче директно в Ами не, не, не. Чак така не. Обаче флаерте бяха за а, повечето за един магазин за второ употреба дрехи като цяло таргета им беше, нали, такива хора. О, това е силно. И, и да, обикалях много с пара с картата, <към> олдскул, няма мапс, няма... Значи Отскул". ти имаш флайери, имаш на златните, mm -hmm. а, някакъв опит, а, какво друго? А, чакай да помисля малко, е. Помагал съм доста <към> на един строеж, реално. А, а много Да. Е. А, и бицари си направил си. Ами да, сигурно. това беше най-готвеното, че всичките работници на този строеж забелязах, нали, защото аз тогава вече се заребях да ходя на лошчета и такова гледам всичките са много здрави и питам, ти тренираш, нали? Те са таки, не, какво от... да Дигам от... Да, цимент, да цимента е чували, да, Брутално. те бяха по 15 кила, такова. Брутално. А, и долу горе това е, като цяло не съм, нали ти казвам, застъпиха ми са доста така нещата с музиката, почнах да, да изкарвам някакви пари, колкото да Преживеиш. Да не искам от нашите такова. Да. Да. Ми дай да ти поговори малко и за бачкането. Прословото твое бачкане и конкретно да. последното ти бачкане е за новия... Не знам дали се зове албум, понеже е с по-малко песни. Ами те са... Те да реално води са... се по друг начин, нали? Като ця... А, идеята ми беше албум албума песни с хора, кефят и просто да е от две части. Които ме кефят. Да. Да, дет мекефе. Дет мекефе, да. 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 да, да. А, и, и всичките песни са фитове, не, нежните песни, предполагам си ги слушам, те бяха от зимата, да, с, да. А, така, с много интересни фици. Нежни там. хора. Да. Нежни или <laughs> Ами, не, това е малко така странно звучи. По-скоро с хора, които не ви е страх да разкрият по-чувствителни такива нотки от а, душата си. Защото... Това е филма, че аз от а, вече доста време се занимавам с музика и ми е много интересно да правя различни работи. И а, като цяло не мога да го спра това нещо, и имах от Супертрап, гето такива Атланта 2014 -та песни, до а, някакви хиперлирични песни с Китария. А, акустични, каква, е, каква е основната разлика, т.е. между е, двете части на албума, ако го приемем за един? Значи едните са подчертано нежни песни, така. а другите са подчертано груби песни. Ами да, то е условно разделение, защото можеш <сък> да намериш и двете неща и в, и в двата албума, но като цяло по-скоро стилово ги различавам като единица под трап, насочени ага. по агресивни инструментали, с повече бас, с повече барабан. За, за, какви поводи са подходящи, да кажем, нежните песни, за какви поводи грубите песни? <noise> сега аз усещам този подводен капан, който ти ме <sharp inhale> quoted, а, Не залагаш. да знам, а, сега да, се. ще ми кажеш най-добре. Ами, казва, значи... Бих ти казал така, за всякакви случаи имаш всякакви песни. Тоест, а, грубите песни стават да се ги надуиш в а, гол, гол в четворката и огледават си да паднат от баса. А, нежните песни, а, може същото има някой джак с много бас, но нежните песни, да кажем, са за чаша вино до камината. То. А, идеята е песни с хора, които ме кефят, че съм включил в самите песни на фичеринг хора, които, които ме кефят. А има ли хора, са... които да. Не те кефят, но си пял с тях. Ами, почти не, да ти кажа. А смисъл аз съм така. Почти такава... е много важно да. уточнение по принцип. Ами, виж, аз съм такава личност, която. Как да ти кажа, не съм конфликтна личност, и а, също така а, намирам обща приказка с а, почти всички. Okay, Повтвърждавам. Да, за това... Даже с мен, е, това. А, Да, да, това... смисъл, там наистина трябваше да се по Да, но няма проблем. Всичко е в кръга на шегата, Ли, да се... Усилен. Така. Да, всъщност, а, това е комедийно шоу, нали, <сък> Ау, в смисъл, сме... Да, да, <сък> добре. Моля, и... те върни и така... за това, човече. Почти не. Каза почти не. Ти няма да кажеш име. Но, yeah, да, с... кога беше случая, в който си каза, това трябва eh, да го сега, направя. Виш вижте... много не искам. Да дори би казал, че единичен такъв случай, и то е по-скоро. А, в последствие са, са случили някакви неща иначе. Не е докато работя да, не, да не, съм не. такъв, а, това го правя на сила, никога не го правя това. А, дори а, съм приятел с много хора нали, от тази сфера и нямаме обща песен. Не защото а, не се харесваме или нещо, ами просто защото не е дошъл правно момента или подходящия да. а, проект. Демек съм архитект, респект. За мен важното е, аз ще вляза някъде само ако мога да допринеса с нещо за тая песен. иначе има много хубави песни на които просто аз знам че не... те са много хубави без мене и няма смисъл да ги да Абсолютно те разбирам за това не. аз самият съм правил компромис с мен и някой път ти не осъзнаваш в момента в който правиш компромиса и го М. разбираш в последствие. Ами да, да хора от и хора, някакви ма, фактори които да, са се случили. Ама то така се учи човека това се е част от процеса смисъл обичам провалите от тях поне научих нещо. То даже от тях се научава много повече. М много е, повече. Но само от, от тях се научава, че от успеха, какво можеш да научиш, да, да се мъчиш да го повториш? Абсолютно. Безсмислено. Добре, за, за какво пееш ти? Можем ли да така да обобщим твоите теми на творчество? На първо място, може а, би, да. би, варна или кое? Ами, човек, аз... Аз също съм понякога е като едно огледало, наистина. В смисъл и буквално се случва около мене, аз го отразявам в музиката по някакъв начин. Като гледам да е една идея по-интересно, нали, за слушане, по, нали, експериментираме и с и така нататък, но главното е това. Целта е а, живота да влезе в изкуството. Какво беше Artimitates Life, нали? прекрасно и ми обрадност. отговори, но и не ми отговори в същия момент. Ами да, виж, аз всъщност <същност> се, подготвям <същност> се подготвям за кандидат. Аз съм подготвен за министър а, след 15 години и затова така се уча да, да говоря без нищо да казвам. Виж, аз някакси <същност> си плавно исках да те насоча към това, че искаш, не искаш, много често споменаваш нашия роден град и, има, в, така а, е, в, мазна, в песните. Да. И наистина това е оставило много сериозна следа и в творчеството ти, и в теб. Приятелите ти са от там, ако говорим процентно, Буквам, да, да. при мен, при мен 80-90% от най-близките ми хора са от варна. При теб колко е този процент? Ами, как? да, не, е, така, е, да, е, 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 както казва. <свес> да, това е много добър въпрос, между другото, да, <свес> да. Не ми не става смешно. Колко <свес> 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 процента от приятелите? са с от Варна, <свес> така. <свес> колко процента от Ямбо <свес> <свес> uh, и а, Факт е, че дори, примерно, в чужбина, като съм бил в София, винаги сдушваме с <св> варните. Не знам как става това нещо. Но. Да, виж сега, аз особено в грубите песни малко такова рефлектирам и се връщам назад към детството си. Много темите са, нали, какви неща съм видял тогава, как не съм осъзнавал, че не са нали, правилни и че това, което виждам, аз го приемах за нормално, всъщност в такова, да, няма да давам пример сега, но въпросът е, че а, това нещо ме е белязало до живот. В смисъл, да. буквално аз дори цял живот от тук нататък да, живея на майната си, винаги варненското ще, в мен. Да. И тук идва момента, разбира се, да споменем направо и да му благодарим на твоята половинка творческа. Не визирам нали, някоя дама, визирам М -м. Роско. Uh, да, аз uh, Роско всеки път му благодаря в uh, началото на всяка песен, като питам, как -какъв, е какъв е този въпрос. То, как? -как, -как? как, как се роди това? Не, не знам, че той, той се го измисли, аз му го записах за една секунда и то се става някакво А между другото, най-странното и най-смешното е, че примерно Емо, човека, който така режисира, снима и всичко така ми помага в моя творчески път и бих казал, че е отговорен за 51% от това, което в момента достига като да, видеосъдържание, акции, да. мога да кажа, че е моя Роско. А Емо и Роско М -м. са братя. И това не знам дали зрителите го знаят. Да, ами, възможно е и да го знаят. А, в... Или възможно е са братя. А, да, обаче ви са... това значи ли, че ни сега трябва да сме братя с, с... Абе, трябва... Трябва, да трябва да си направим някакъв турски сериал и да измислим някаква взаимовръзка между теб и мен. Тя е малко. Е, как хубаво така прилива да, транз... нещата. Някак. Значи пееш за Варна, пе... за улицата също пееш. Ми за всичко човека аз... за детството, обаче не бих казал, че пееш за любов. Ами трябва да послушаш, имам, имам такива... Аз съм те изслушал да отче. Да, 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 да. Аз не те изял като за матура. Има песни си момента, примерно този Сталин хит да. Evergreen. Ммм, mm, че изпусна си момента, mm, изпусна си момента. Гледам просто да не правя работи, които са директни. Аз да. по принцип на мен са ми чизи, нали, тая хубава <coughs> старо българска дума. Тя е с, между другото, е с такъв прав български происход. Чизи. Да. <coughs> да. А, тази много-много така хубава дума. Чизи за мен е когато а, било то нали, музика или изобразително изкуство или такова, се набива някаква тема на, на, на тепсия с мляна. Нали. Ето това е а, любов, почувствай се влюбен, ето това е мъка, почувствай се нали. Аз гледам малко по по начин да ги предавам. Между другото, това много така искрено ти, ти симпатизирам за това, братле, защото по никакъв начин не си а, така подчертал, капитализирал, изтъкнал своите личностни, любовни отношения, mm -hmm. а много хора това им е целият творчески път, целият живот. Те са си построили около това какво им се случва в личния живот. Да. И моето искрено мнение е, че това е за хора, които нямат, как да кажа, много други качества. Ами аз един път това го бях твитнал, мисля, че, за твитно? мен е да в Твитър. А, ще виждам в 2000. Наистина. Не, не, бяха твитнал една, една така моя измислица, че а, да се постваш супер лични работи в Фейсбук е като да се простреш прането до кибапчиница. Буква... <laughs> да, <laughs> буквално а, м, защо да замърсявам м, живота си с а, публично мнение, с това? особено както живеем в времена, в които всеки има мнение. И а, просто някои неща, предпочитам да си ги оставя за себе си, за семейството ми, за близките ми хора и други работи, ги споделям с света. И да, и това е причината, реално погледнато, тебе да не те виждаме на жълти издания, на вестник Шок, на корицата. И, да, не съм им интересен, бомба, слава Богу. Първо при нас Боро с ново гадже забелязан и не знам си кой, да. не знам си що. Така е, да, много се радвам, че така и ще се старая да се остане така. Ще... А, е много трудно, много е трудно, защото самите м -м. хора те искат това от теб. На тях много често това им е много по-любопитно от това ти какво правиш като продукт. Да, да, така е, да. И аз за това предъзвам да, също... Таки се в белето, грозно м -м и гадно казано. А, аз такива начини на, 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 добиване на популярност не харесвам. Другото, което не харесвам са а, джисовете, предъзвам. И, и, буквално ми се случва някакви хора много да искат аз да, да, да да, им отговоря, предъзвам те да са така. А пък за мен това е просто ефтин бърз начин за някаква за, за популярност, който даже не е устойчив. В смисъл ти а, да, ще направиш си, си ира, но, но, но тези хора няма да са ти фенове заради а, това, което правиш. Абсолютно си прав. Колко песни имаш ти? Брою ли си? Аз вчера а, бях поснал един лайф и, и, и броях всъщност сега осъзнавам, че тия последните две части, ако ги броим за отделни албуми, са общо 9 албума. С чуките имам още значи имам 10 албума. Аз съм като Лили Иванова, човек. Наистина. Добре, това са 200 и колко песни или как? Е, не, не, не. Те, някои от тях са нали, по ип такива по-кратки, ама 10 албума, средно да кажем по 8-9 заради по-кратките. Колко идва, да знам. Значи 80-90, поне в албуми. Отделно от албуми сигурно има още толкова. А, ами, абен... над 150. Да. А, примерно, аз имам 160 и няколко клипа. Да, че... да смята. Сега не може да се сравнят в никакъв случай. Защо? Но, да, аз да ти кажа... разбирам как да. реално погледнато ти работи мозъка. Стане ами... ли дума за това, което ти правиш? Ами, да, да. Аз. Знаеш, кое е интересното? Значи, 2013, може би. Uh, такъв пусках песни, дори 2014 пуснах убива, която ми е много любима моя песен, както ти казах. Uh, и много малко гледане. И бях такъв човек, какво става, нали, защо нали, не ми се получава явно. вече усещам, че почва да става тяки, а пък няма толкова много хора, които да ги слушат. И тогава тогава няма забравя Хардон да бит, един варденски битмейкър, който е отговорен Но... за много голяма част е много от... Познато, бе. Да, еми там на Димчо старите песни повечето бяха точно. продуцирани от него. А, с а, явката дълга има цял албум и така. Харада деца, Да, Харада да. Е. Да, албума. хараде е а, човека. Косио. Поздрави за него и той ми каза, е, брат, Димчо направи 160 песни, докато Добаш до майсторската, разбираш. И това нещо много ми повлия тогава. Викам, о, майко сядам. 60. И първият албум го направих, може би, за месец и половина от до с обработка и всичко. Тя обработката леш, но все пак за, за тогава толкова можех. А, месец и половина албум веднага и де-факто Боро първи, се каза, казваше албума и това ми беше като Аутер Его, което беше само за този албум сега, а то какво стане 10-та Смисъл... Ти минай, преди това мина и през друго така прозвище. Да, преди Болде бяхме Аукс. с Чукито, да, без Екс. Да, с, чукито, с Чукито така правихме песни, да, доста, да, доста дълго, няколко години правихме а, песни общи, преди всичко, даже слово проекти нямаше. Да, да. Uh, но после вече просто различия в... Така, uh, да кажа... Сексуалната визият. ориентация. Uh, не, сексуалната ориентация, много добре са нещата там. Uh, не, имам предвид различия по-скоро в uh, визията за правене на музика. Аз го да. много се увляках вече по дрил, трап и така нататък. Това звучение, дето беше да, по-улично, да. Uh, да кажем. И, и така, и почнах и не съм спрял. Можеш ли да кажеш наистина от тези стои... 70-80 песни пък. Най-най. Така, ето. На право лице. Така. А, ми, ми. Много ми е носталгично, като слушам убивай, защото просто сещам как това беше първата песен, която ми вдъхна такова увереност, че това е. Най-сетне съм, съм намерил с стила си и себе си. Да, и това да. много макев, как го звучи. Бъде безподобен а, да не говоря, че нещата там се случиха за два дена, буквално с клипа и с записа и с това. Mad е право бита много голям. Там вкарах а, той Мигус флоа, преди Мигус реално да почнат да гърмят здраво. това беше 2014, нали? А, дори на безбок имам лога до мен. Идвам от излук от малък кален. На, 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 триоли, нали тако. Което имаше го естествено, аз не съм си го измислил, но а, такова след това просто назаляха с, с това звучение от Западна само. Знаеш ли коя е моята твоя любима песен? Коя? То няма как да я познаеш от 180, ама тя е, тя е нещо като двойна песен. Mm -hmm. От Боро uh, Албума. Тя да. ми е единствената с лапешки... твоя песен. Да. Точно. Тази. Да. да. Лапешки филм Тире съвпадение. Да, нещо такова. Да, да. Тя ми е единствената твоя песен в Spotify с сърчице. Много яко човек, Слушаме много често и много защото много харесвам, особено първата част, няколко много яки фрази mm. човек и съм запомнил едната и те питам da. за нея, защото много ме кефи. Добре. Нали знаеш, когато си харесваш един изпълнител си имаш някакви негови фразички, е, дето да, да, винаги ти излизат в съзнанието. Mm. Хей малката. А, аз дай не помня какво беше. ще дай, кажу, е малката. да беше, дай кажи Хей малката. Не знам, не, не, Стига, не помня какво беше. Ей малката, ще отидеш ли а, в чужбина? чужбина или ще останеш при дубките и чалгата? И малкия? Ей малкия! да. Ей малката, ще искаш ли в чужбина или като мене ще се върнеш дубките и чалгата? Ей малкия! А, ще си създам ли дом, към който да изпиташ Ама някаква носталгия? Добре, дай да стига, да. Да, дай ми малко светлина и към мен, за е, тук да. се разпя. Mm -hmm. Сега съм важният от <laughs> тук. Малко по... Yeah. Сега си ми дошъл в, в студиото тук. Yeah. Да бе, тук съм си такова и съм се разположил тук с татуира. <laughs> Чакай, а, така. Дубки и Чалга, това е брутално. Толкова много ми хареса. А, някакси два въпроса ми идват а, в съзнанието ми от това. А, първо, това ли е България за теб, Дубки и Чалга? И после ще ти кажа втория. А, значи, за да го кажа, това има много конкретна причина и тя е, че а, аз бях в Франция доста време, доста за мен, нали, отрязък от живота ми доста голям. И още в началото, като почна първите няколко пъти, като се прибирах в България, това беше нещото, което ми правеше супер голямо впечатление, нали, като разлика, как просто тук внимаваш да не се спъниш, нали, буквално някъде чалга. Бутеш, Не, или в дубки по това, по тротуара, разбираш, така дървета корене. И, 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 все пак човек всеки път, като спъвах на някаква е така кална, плочки останали и кау и тако, и ставаше готино, защото знам, че съм в България, разбираш. Ето, така, изпитвах някаква Uh, носталгия към това нещо и ми липсваше. И както uh, чалга нали, не ми е предпочитания стил да се опускам вкъщи, и като чуя някакво, как е надул някакъв мазен кучек, и ми ставаше стану... много на такова, е, става България хул. съм си вкъщи. <laughs> наистина. И за това, това е конкретната причина да го кажа това, защото... Тоест, наистина... лирическия герой не е имал предвид някакъв негативен оттенък. А, ами, ами то е някакво много странно, защото хем е негативно, хем позитивно. Хем е, Добълзната... хем е си. да, си. Да, точно. Доста и... извратено, между другото. Ами, но човешкия по същия мозък е много нещо. Да. Абсолютно същия начин съм mm -hmm. така като теб. Добре, втория ми въпрос е тогава, защо се е върна? Заради дупките и чалгата. Ами, въпреки тях, по-скоро. Нека да. носталгия, носталгия, но в крайна сметка. Да, ами аз просто съм такова дърво, дето не може да вилее в друга гора. Да, да такъв ме е сорта, не знам, така... Не, че е лошо. И, и в чужбина, особено в Западна Европа, е много неща са супер. Но а, мене лично ме мачкаш това, като вляза в магазина, да не казвам добър ден, а да казвам бонжур. Е, това е нещо направо. Тъп, там и, тръгваш. Да, и да не, да не знаят как нали, да ти произнесат името. Нали, Такива малки неща, които просто всеки път такова леко Дабе, лека така Абе не се трупаше, да, капка по капка. Не, е кап, това. Кап, кап, не е това. Да. То ти се натрупва. И, и така. И, да. Много и, яко. И, и, и ми... Между другото, Такова... ти си един от... Мога ли да те определя като рапър? Пред... Аз не съм рапър. Май не си дава, рапър. А, естествено. В смисъл, аз съм просто човек, който прави музика и не може <пи> да пее много. Добре. А, уникал, <пи> уникал, <пи> уникално го каза. Но ти имаш съвсем други таланти, Аре а пък ако това не мога да изкараш два тона, но това не значи нищо. Да, така е, да. А, въпросът е, че си със сигурност един от малкото музикални изпълнители в така. По-скоро в твоя жанр, <пи> които наистина си, така инвестират в себе си и в своя мозък аз те определям като един четящ музикален изпълнител тире рапър. Това създава ли някакви трудности между теб и другите останали хора, които сега, да си окажем откровено, има някои по ами... купени хора, по-ограничени, по... А, имаш предвид от страна на хора, които консумират музиката, които я слушат? Не, имам предвид хора, с които ти работиш. Аха. Ам... Създава ли някаква трудност това? Не, не Някаква бариера? Не не, не, не мисля, не мисля. Плюс това, че то човек, как да се кажа, аз на голяма част от музиката, която слушам, са прави от хора от не, гетата, в гетата, в щати, Пак да, да. много ма кипсва. За качеството да си... на музиката, нека и аз да не остана погрешно разбран, няма абсолютно никакво значение, дали ти да, или не. Ам... Да, да. Обаче, със сигурност на теб ти дава едно предимство, когато седнеш да пишеш текст. Дори думичките, които ти знаеш, сигурно, теоретично не... са много повече от човек, който не отваря книга. Ами... Да, възможно е, обаче, как да си кажа, не... Не, не разчиташ не, на това. Да, и не ми е било някакво като пречка и другото, което е част... А в началото по-не го усещах този тънък момент, обаче а, в момента пак а, се връщам към чизито. А, не ми е цел да, покажа, да спомена 10 заглавия на книги в една песен, за да се знае, ето той чете и дето по ще пък го разбере. няма те слуша, да те слушат така. то, точно тънкостта и, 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 истинското изкуство, според мен, е с прости думи да, да кажеш дълбоки неща. Нали знаеш, чехов какво е казал? Краткостта е сестра на таланта. Да, ми да, бе, да, така е. Много такива цитати има, просто и, и, те са се превърнали в клишета, но защото са верни. Да. Което е другото да, да. клише. <съща> Много клишета ставахме. Но... Ами, това така е. Подготвил съм ти още нещо. Написах в интернет Боро. За мога в крайна сметка да се поподготвя mm -hmm. за твоя житейски творчески път. И сега пак по моя любим Viber ще ти спрашвам какви неща съм намирал. Ти 100% си писал и ти боро в интернет, нали? Ами, отдавна. Честно казвам, не съм търсил. И е, виж, ще ти цъкна няко... ня... няколко така явления, които се казват както се казваш ти. Ти си адаш на много неща. Така, ми не, не, съ... не е... са звъняли. Не са се съобаждали, такива строителни материали. Да, да, да. Така е. Много, много хубави. Правил си, ли си зна? колаборация с тях? Ми, не, нали така, не, не са ми звъняли до сега, обаче, мисля, че е крайно време смисъл. На мен е постоянно някакви хора ми снимат или техни такива работни микробуси или билборди, кой ми прави. Дописват те първа, го с път. Първа започвам, <сък> разбираш ли. Аз да. се изумих колко неща има да. с името Боро. Следващото което ти цепнах току-що. Боро Ауто. Това за първи път го виждам. Само гледай какво става. Това са какво европейски. Това са някакви авточасти. Не е друго и дребно. Аз си правя брутално позициониране. Така тези хора <laughs> мисля, че да. ще бъдат радостни, когато си чуят името. Да, доста яко. Така, с Боро Ауто. Така, следващия човек, който се казва Боро, който съм намерил. Това е много приятно, момче. Даже може да имате някакви сходства. Боро Менков, югославски партизанин. Майко, виж, снимката му е се едно такова, си е сложил инстаграм филтър и след това е стеглил и пак се е сложил е, филтър. Е. Е. Такъв, как с с два. Сап, да, да, шла. да. Ама точно като кифлите излежат. Ами не, нямам представа кой е този ли човек. си нещо от него? Сега ами, горе-долу, мисля, че го нямам нищо общо с този човек, май за съжаление. А той е починал на 22 години? А, да, сега... Мале... Смете. Ма, той е партизан, им, царство, така, България. че те повечето хора така си заминавали на тази възраст. И те, то те са надъхвали да са партизани, другите вече... А, Боро дърляча е следващия господин. Кой е за човек? Това пък е певец, а, изпълнител, музикален изпълнител, фолк. наскоро починал, стил фолк, в, а, както четеш, роден в... А, а, Босна и Херцеговина. Но, но, Боро голям, човек изглежда като човек, дето искам да пия с него. Виж, Той ще има истории. Той. Маяк, имаш много ладаши. Е Аз е всичките тези неща ще ги пратя. После да си ги имаш, може Супер. да ги споделиш. Бор Дърляча е много добре. Човек. Така, имаме и Боро Грунт. На марката добре, Боро. Да. Лабифол Боро. Какво е това? Сега веднага ти изпраща. Солюционния ля база. Чакай, ето това е второто изображение. Отвори да видиш. Това е ще прочита за зрителите, ако искаш, ти давай. Добре. Листен течен тор, зеленикъв на цвят, на основата на бор, смесим с вода и напълно освоим както от листата, така и от корените. Майко. Before смятай, човек, има, има, имам тор. Листен течен... Тор на Много името добре, на Боро. Добре, э, Това е гениално, брат. Да, това, да. Е, е, това наше, като ми каже, че музиката ми е лайна, ще им не, тя е Тор. Тя е Тор. И от нея поникват а, чудесни растения. Така, салатно цвекло. Ти продължаваш, човек. Ясна, е салатно цвекло, Боро, F1. <сълт> Смятай, човек, какво е това наистина. Майко, аз всичките тия продукти ще си ги купя и ще съм такъв пич скандално да е. Смисъл, да, най-смешното най е, че да, аз не да, спирам, разбираш ли, има, има, още. Любопитно е какво Google предложение получавам, когато напиша Боро. Виж какво ми излиза. Фики. Не, излиза ми. О, латекс Боро. Латекс Боро. Това е, може би, искам да си да се Търси изображение на Боро в латекс. Да, в латекс И Google е... ми го да. рекомендва. Да, да, Ами, интересно, да. Няма такова изображение. Нито за... <сък> <сък> в Google, нито са никъде. Ще и ще, <сък> ще поразгледам. Боро плюс скинкер, крим, хирбъл, ама обаче виж всичките неща са някакви такива био, нали, листентичен торт, това идва от много, природата много, директно. Господи. Да, ми, супер, супер. супер. Особено плюс. Боро Менков партизайна, това е типично био <също> и дърляча, същество да, и да. дърляча, да. Е, това е любопитен факт, не знам дали го знаеш, Мидълс да, Бро от какво? Бора, Бобре. виж какво има прозвището. Защо е Бор. Човек, Дега това си. е една от причините да, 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 се кръстя в началото с френското Боряво, защото като напишеш Бор на латинца в YouTube, и, и по и а, а, първото нещо, което излиза е Араш Бор Боро, което беше най-голям. <laughs> Викам, аз колкото и да стана популярен, това не мога да го измести, разбираш? Ще остане винаги. Да, това е като питбул, дето Mr. Worldwide, нали, певеца, и като напишеш питбул в Google и за преди кучето човек. Добре, колко е голям това. Знаеш как Боро, се казва а, половинката на бор. Боро? Боровинка. Служите за Служи такива. Служи един. смях от Френс. Uh, аз имам там, ако няма да оцели бутона. Или от кой такова изрежи смях. <сълт> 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 не, не, не е лошо. Сега ли? Не, не си го. Кое не е, не го измислих сега. Не, не, не аз се сега. такива неща на импровизация не мога. Сега лятото, участие, нали? Това ти е основното предпитание. Да, да, точно така, но се занимаваме с други работи, които скоро ще се чуи. Но... Тъпи песни с хора, а, които ме кефят. Които не ме кефят, които не кефят. Да, да, примерно. Ти ще си първият е фит. <laughs> <сължа> Дали нямаш против така леко да те но така няма проблем. Аз бъдълзи, да стои да не... с рови яко. Е да, да ще. с роста с хора, които не са не те кефе. Да, силно ще. Добре, майка ти ще е Ама без да им казвам такова, как ще се казва. <сължа> Боме, да края да го из... Така, е супер тъпи. Да им, ама да, такова ще им сложа аутотюн в грешна тоналност да звучат фалшиво. Да, Ами не, кога кажа? Продължавам, имам много големи планове и аз така или иначе не съм изпълнител, който аз не съм изпълнител, като цяло аз... Ти си артист. Точно така. Ти си артист, човече. Ти си, си правиш нещата сам. Нека да кажем и за зрителите. Ами ли? Да, така. да и аз... Изпълнителя получава нещо даром от някой друг и изпява. Той а. може да има талант изпълнителя, да, но той а... не участва в креатив процеса. Така в смысла, е... това е определението на думата изпълнител. Да, да. Особено по създаването нали, на музиката е така. Сега разчитам на много, за много други неща, на много хора създал съм екип около себе си да, и така нататък, да. без които няма да. Но, а, идеята ми беше, че аз не съм дошъл за малко. Аз съм тук за да остана и просто се съм мъча да правя стойностни неща, които наистина не, не, не кому са нужни някакви хитове, ето две седмици гърмети след това да, такова. Целта ми просто наистина е да направим някаква музика, която хората да се я пускат на внуците след е, 40 години да са Е, това е още едно момче там, как се кажеш, не помня, като теракола, не беше така. И, като партизанин. Да, като партизанин, накажи го с филтъра. Не, ще, а, ще завърша да. Ще си довършиш, ама просто си сетих за един уникален лав на апостол Карамите, в деца ми е оказали в надпис. Той от негова реч, за да М -м -м. останеш, чувал ли си го? Не. За да останеш, за да си потребен, за да те има и след теб дори. Так ви казвам, за нищо не съжалявам и от нищо не се срамувам. Но само едно знам. Господи, що нещо ме чака за напред. Що работа ме чака за напред. За да... Както е казал поета, за да останеш, за да си потребен, за да ти има и след теб дори. Да. Да. и после нататък. И това е даже други, от, от, от тази реч, дето е при, малко преди да починем. След, Където това, казва, да. че целият му живот е бил работа, mm -hmm. работа, да. работа. Да, много да, популярна да, да. негова реч. Сме да, я аз много... даже я бях включил, семпо бях включил в някоя моя песен, която не помня сега. Е, но да, да, Апостол Крамите в другото много голям. Е. Наистина. Трябва да ги споменаваме тези хора, не може само mm, да. А, да разчитаме на така чисто телесните и повърхностни емоции в хората и да ги будим, нали. Май, Попричи, че и, това правим, нали? И, и, изобщо да, да, изобщо даже не, не, не е целта това, То, защото това ни остава просто. Абсолютно. Апак стоеностните неща остават. Маняк, много ти благодаря. Благодаря на всички, които гледаха първия епизод на ЕДНО НА ЕДНО. Ако имате някакви допълнителни идеи, как да се развива това скромно а, говорене в рамките на 40-45, може да отиде и повече време с някой гост. Минути. Пишете долу в коментарите. Пишете, разбира се, и кого искате да бъде тук до мен, за да мога да си лафя с него, открито, без цензура, свободно. Отново повтарям, Специални благодарности на първия ми гостборо, не само защото говори, а и защото просто ме приютява, защото това е неговото студио, където може да правите уникален микс и мастър. И запис. И, и запис. И, и, и някакво остане. И Супер студио подкасти. София. И да, това. точно така. Точно. Да, да. Благодаря. Благодаря аз. Хайде, брат. Woo! Ooh la la la, what's that? I'm from Russia, la la la, I'm